Здравейте, аз съм Валери от 11 клас, професионална гимназия по туризъм. Днес съм тук да приготвя моята интерпретация на коктейл Манхатън. За него ще използваме уиски Джим Бим, мартини сухо червено росо и Молин Бъс, сок от вишна, плум битер и ксантанова гума. Първо ще си направим спумата, която се състои от сока от вишна, около 160 мл. Добавяме и плум битер, който добавя лека горчевина на самия коктейл. А ксантановата гума използваме, защото тя е емулгатор и тя предизвиква това сгъстяване на спумата, за да стане леко на балончета. За целта използваме сгъстен въздух, за да се получат самите балончета. Сега започваме самия коктейл. Трябва да си охладим чашата. След като сме охладили чашата, добавяме бърбана Джим Бим, около 160 мл. След като сме охладили чашата, добавяме самия коктейл. В чашата не трябва да се слага лед и да остава лед, защото така алкохола се доразгражда и не остава вкус. След това завършваме коктейла с спума. И това е завършика на нашия коктейл. Аз съм Йордан Петров, ученик в професионална гимназия по туризъм, 11 клас. Първоначално ще направим миди натюр. Соса от мидите ще направим пастата. Предлагам ти, Данчо, първо да запържиш морковчета и лука и след това да сложим мидите. Ние предварително си сварихме малко паста. Да покажем на камера. И част от нея ще направим чипс. Този чипс после ще го напълним с един домашен розов тарамахевер. Прибавихме мидите, в момента ще им прибавим още малко мазнина. И ще ги изчакаме да се запържат хубаво, нали? Да. След това ще добавим малко бульонче и после тези миди ще ги използваме за направата на соса на паста. Какъв ще е соса? Доматен сос. Точно така. Имаме един чудесен, домашен или по-скоро училищен доматен сос. За да достигнат кулинарна готовност мидите, ще имам необходимо около 10 минутки. А междувременно ще довършим и доматения сос. Сега е моментът да запържим филетата от сафрит в леко мазнина. За да довършим доматения сос, запържим малко лук и чесън. Сложим пасирания сос на полузаготовка, който сме си направили още есента. И ще го монтираме накрая с малко сметана. Мазнината от рибата е чудесна, затова няма да я изхвърлим. Значи предварително, както казах, сме си разбили малко тарамахайвер и с него ще напълним нашия чипс от макарони. Чипса от макарони го направихме, като предварително сварихме макаронките, овкусихме ги и ги запекохме за около 10 минути на 200 градуса. Така получаваме още една текстура на макарони. Имаме варени макарони и чипс. Имаме още един рибен продукт, тъй като вече ползваме миди, ползваме филе от сафрит, ползваме и хайвер. И така се получава едно чудесно морско ястие. Сега, за да завършим ястието, Данчо ще запържи леко тези макаронки в лехтин, след това ще сложи мидите, соса и накрая ще довърши с малко сметанка. А междувременно ние ще си направим една пяна от билки. Бланширали сме предварително малко магданоз, малко дивисил и малко копър. И с бульона от мидите, който е изключително богат на лецитин, който пък ще направи пяната доста стабилна,
Ще ги пасираме заедно, ще оберем пяната и ще я ползваме за презентацията. Готови сме да сгубим ястието. Първо, аз отдолу ще поставя малко паста и малко мидички. Пастата по-скоро ще служи като канапе, а мидички ще ги оставим отгоре. След това ще сложим едно-две рибни филинца, за да засилим морската тематика. Малко от чипса от макарони. Малко магдановче за свежест, или копър, или лющян, кой каквото има. Стига да подхожда на риба. Приготвили сме си предварително и едно билково олио. Оставим за накрая. Имаме маринован синап. Малко лимонена кора за свежест. И накрая ще добавим и пяната ни от билки. Аз съм Михайла от 11 клас от професионална гимназия по туризъм Пейо Яворов и днес приготвям закуска с извара под формата на розички, като предварително съм замесила маяно тесто с 200 грама топла вода, в която съм разтворила маята и съм сложила малко захар за активация. Брашното е 400 грама. Тасва в фурната за 30-40 минути и в момента го разточваме. Оформяме го на кръг с ето този ринг и го режем на 4 къщчета, след което плънката е извара с едно яйце, малко сол и подправки по желание и оформяме розичката. Ето ги готовите формички. Готови са нашите формички и отиват да втасват за окончателна ферментация, след което ги слагаме да се пекат. А сега ще ви приготвя лек летен кокосов десерт с лайм крем, като за основа имаме кокос с сметана и бял шоколад. Крема е направен от лайм, сока от лайм, бял шоколад и отново сметана. За основа ето оформяме дъното, като вътре има шоколадов трюфел с сметана, много подходящ за топлите дни, и добавяме крема. Изглаждаме го. И го слагаме да стяга за около 20 минути в фризера. Извадили сме го вече от фризера и след като е стегнало, го вадим от формата и го декорираме по наше желание. В момента в ръката се държа бял шоколад, с който ще украсим десерта, след което и с черен. Поставяме с едно стръкче мента. Така. Разрязваме го, за да се види и трюфела. Това е нашият десерт.